Ехо, здравейте, приятели! Днес с Изи сме ви подготвили отговори на едни така наречени странни въпроси, въпреки че те не са толкова странни, а по-скоро са някои от тях смешни. Този так е много разпространен в YouTube и ми го подсказа моята приятелка Алина. Благодаря ти, Аля, благодаря ти за подкрепата в Сен-Сен и за всичко. Обичам те, знаеш. Така че тези 15 въпроса... Надявам се да се забавлявате. Пак не съм ги дала на Изи да ги прочете. Че прочетох един ли? Прочета ли не? Моля те! Добре. Да, не чети. Започвам с първия. Има ли прякор, с който само семейството ти те нарича? Ти кажи първо. И сега да ме нарича ли? Еми, предполагам, че да не пише те наричало. Прякор? Не, няма... Прякор сега, но аз бях намислила да кажа за отговор на този въпрос, че самото име на канала Сен-Сен идва от детството ми, когато съществуваха едни бомбонки Сен-Сен. Може би хората, които са над 40, ги помнят. Едни квадратни ментови бомбончици, манички, бомбончета. И баща ми ме наричаше Сен-Сен и аз затова реших, че канала ще се казва Сен-Сен, да не е Сени, както ми казват всички всъщност. Да. Не, май никой не ме нарича. Казват ми... Опа, ударих микрофона. А, тук ли е микрофона? Ти тук си ми смеш. Да, и аз не го отчитам. Еми, не знам, мене ми казват Изи. В училище много ми казват Бела. Даже повече, отколкото ми казват Изи, ми казват Бела. Супер, браво. И не знам, ако се бори за прякор, то си ми е част от името. Еми, откъде да знам? Мама ми казваше Изабеликси, като бях малка. Да, и ти казвах Изибиц. И Цибици пая, че добро, имаше едно много сладко, една сладка песничка. Вижте, и Цибици пая, че добро. Добре, готови ли сме с първи въпрос? Еми да, то малко нямаме какво да кажем. Добре, номер две. Какъв е най-странният ти навик? Да си имам устните. Да, това освен, че е странно, е и вредно за твоите усни. Моите съученички много ми смеят. Моите съученички много ми се смеят, защото много си върта косата. Не знам къде се притеснявам ли, е така. Спусната, вързана, е така съм постоянно. Ма правя ни кокчета, толкова я върта, че е така и правя ни завъртулки големи. И постоянно чувам някой се смее, като се обърне и те правят така. А значи, после защо ни е мазна косата на втория ден? Какво си пипаш? Няма да... Значи, долу. Казала съм, коса и лице не се пипат. В моя случай лицето не е гримирано. Нищо, че не е гримирано. Пак няма да се пипаш, са ти мръсни ръцете. Кажи ти де. Ами аз нямам странен навик. Не. Имам ли? Еми, чакай да се цвета. Стане навик. В началото на Сен-Сен се пулеше малко. Не, чакай. И в началото на Сен-Сен... А, може би и сега и гледам през прозореца, нали? Говоря и гледам през прозореца. Ма то наистина много примам баща. Като си разсъждавам и... О, аз едно клипче има. Там, където сме с отговарянето пак на въпросите... Внимавай с микрофона. Там, където отговарянето просто и аз постоянно гледам и там горе въгъла, като мисля. Горе въгъла? Да, не знам защо. Да, ето още един странен навик. Не мога да се сетя за друг. Давай. Номер 3. Каква е твоята странна фобия? Кажи ти. Моята странна фобия е свързана с децата ми. Винаги, когато не са с мен и понякога, не винаги, но понякога ме хваща някаква параноя, че нещо се случва с тях, понеже аз не съм с тях, независимо с кой, те може да са с възрастен човек, баба си, дядо си или с баща си, но нали, аз има някакъв момент, в който прищраквам и почвам да си така. Представям, че се случват някакви ужасни неща с вас. Повечето хора са така, според това не имам пред... Фобията не съм чула друг. Ами, мене ме като нещо има и знаеш ли как си ми представям, особено с моите филми, криминалните, знаеш ли какви сте? И аз не гледам криминални филми, може би, не знам. Той за нищо не е. Да. Това е странна фобия. Странна фобия. Мене ме е страх от змии. Това не е странно. Не е странно, всички ги страх от змии. Мене ми е страх от какво ме е? Нищо не ме е страх. Номер 4. Коя е песента, която тайничко си пускаш вкъщи? Това е по-скоро за тинейджери, може би, които нещо тайно си пускат къщи. Аз какво тайно да си пускам? Тайно и аз нищо не си пускам.
Еми не, тайничко, честно казвам, нищо не си пускам тайничко, всичко е явно. И при мен всичко е явно. Даже съм с колонки, а ти си с слушалки. Да. При мен е още повече се чува. Тайничко в смисъл, не че си пускам нещо тайно, но се дразня от колонките, като ми се чува какво слушам, защото ти знаеш, че аз като прещракам на някоя песен, я слушам по 1 милион и 600 хиляди пъти. Еми, знаете, защото ми се чуват слушалките. На мен ми е кеф да я върта отново. Или като готвиш и си, или като се гримираш и си пускаш телефон отново и отново и отново и отново и отново. Да. И това не е песен. Еми добре, и аз нямам тайна песен, т.е. всичко се чува Елена Катестата и нямам тайна песен. Добре. Никакви тайни. Номер 5. Какво правиш, когато си нервна? Ми пак дъвчусни и върта коса. Какво да правя? Аз ще ти кажа какво правиш. Ето виж, аз си дъвчиха, не съм нервна. Тресеш си крака. Ем да не е нервно. Е как не е, не, това е точно тик това така. Ема не, аз си го тресеш, съм си спокойна. Е как тресеш, ще си спокойна. Това е точно признак, че нещо се случва. Ама, нищо не се случва. Не, аз си го треса, като си седиме. Какво си правиме? Аз не се нервирам. Никога. Какво правя, като съм нервна, креща, нали? Да, аз креща. Ми нормално, емоционалните хора крещим. Какво да направя? Това, че креща не прави лош човек, просто емоционален. Разбрали сме се още като бяхте малки. Нищо, че креща да не ви впечатлява толкова много. Ето вече не ни впечатлява. Ема бързо па ми минава. Да, точно си мислях аз да кажа. Идеално. 6. Какво може да те изкара извън нерви? Моя отговор е много лесен. Достатъчно е просто да се кача на колата и да трябва да карам и София. Това ме убива. В този град не мога да се кара, наистина. Просто да, знам как изглеждаш, когато караш и как звучи. Съжалявам много, аз по принцип не съм такъв човек. Нали? Само в колата съм така. Да, така е. И ми какво да направя, не мога да издържам. Като почне за първи път да ме караш в колата, и като почнеш да ги... Е, какво сега ти ще изкара, че псувам? Не, ти не псуваш, но много смешно, защото не псуваш и затова звучи много смешно. Е, добре, какво правя? Тебе с конкурси са ти избирали за най-накадърен шофьор, бе. Ти не псуваш и затова твоите са някакви супер смешни. Така, какво беше за... Ти какво сега? Какво може ти изкара извън да нерви? Не. Аз почти нищо не мога ми изкарва извън нерви. Може, теб те изкарва извън нерви, нали, силно казано, когато някаква несправедливост има и когато да, някой да, но ме, да. Се прави, че нищо не се случва. Веднъж са ми изкарвали извън нерви. Сани беше, като почнах да и креща. Те всички седат и аз в крайна сметка тресна вратата и отидох за туалетната. Какво толкова се случи? Абе, тя беше нервна и ми изнерви мене. Ага, нищо особено. Да, в крайна сметка... Значи, какво мога да изкара извън нерви? Тук е кой? Сани ли може да изкара? По-скоро хора, да, защото много се обичате и затова пък можете и се изкарате извън нерви. Абе, не знам. Не знам. Има неща, които мога да ми изкарат извън нерви. Неща ме дразна, пък чак да ми изкарат извън нерви. Няма. Добре. Номер 7. А, така, 9 минути остават. Бих искала да се вместим в 20-минутно клип. Ай, бързо. Какво, от коя страна на леглото спиш? Аз спа сама на легло. Но ако спа на спално, ще спа в средата. Ще питам аз. Мъжът ти, ако е голям като баща, ти ще спиш в средата. Ема, ще взема спална без мъжа ми. Като дойде мъжа ми, къде той? Ще мен ми се. Добре. Аз от коя страна спа? От лявата. Къде станеш на легото, като легнеш в ляво, да, точно да, така. Да, точно така. 8. Каква беше първата ти плюшена играчка? Плюшкина. Спомням си един голям лъв. Спомняш ли си? Е такъв дълъг лъв с опашки, с голяма грива. Донесе ми го този Наоми. Не, Наоми един. На климата ми донесе един друг, но той беше по-натам. Наоми някакъв братовчет от Германия. Сещаш ли се? После го кръстих Джон на Джон Шепард. Да, Анкъл Георг. Добре, ясно, значи... Помните ти плюшена играчка? Не си спомням плюшена играчка. Толкова е било отдавна. Да. Обаче си спомня майка ми, като отиде, аз съм била 7-8 годиша, майка ми отиде в Москва и ми донесе ходеща кукла Изабела. Знаеш ли преди 30... И 35. Знаеш ли преди 35 години какво беше да имаш ходеща кукла Маша от дома, да я държиш за ръката и тя той да ходи? Той сега няма такива дет. Има такива дет ходят, но аз съм нямала такива дет ходи. Да. Аз имах голи кукли Барби. Ти ги събличаш и ги разчастваш. Спомням си една детата ми донесе. Много беше як. С кожено яке.
А, да, беше много, да. Девет, какво винаги си поръчваш, когато отиваш на кафе? Не хода на кафе. Но ако отида на кафе, обикновено е нещо за пиене. Предполагам вода. Или ако ще е топло нещо, е какао. Не знам. Аз си поръчвам кафе. Ако е топло, обичам да е фрапе. Ако да. Е зимата, както е сега, кафе с мляко. Аз нищо не ходя на кафета. Добре, аре, по-бързо, че няма. Кой ритуал за красота искаш да изпълняваш, но винаги те домързява? Да се гримирам. Поне кремче, майче. Поне кремче да сложиш на това личице. Аз сутрин, така и така ти ме чакаш колата да слезна. Остай кремче си слагам. Е, днеска точно си гледа в училище. Кога намират време да се гримират тия? Добре. Еми... Ето, това е въпроса. Значи не е до време, а до желание. Като абе, има толкова желание... съм грозила, че нямам нужда и това. А, точно така. Да. Какво беше? Аха, мен ме домързява да си правя масаж на лицето, което е много полезно нещо. С едно такова олио за лице. Да, е, тогава, и Лиса Елдриш, разбира се, че го казва, има едно клипче и много хубаво стимулира лицето, защото, нали, все пак не е като другите, не е като другата част на тялото да се движат и за да са в тонус, и затова е хубаво лицето да се прави масаж, обаче да. Не домързява. Е, това е браво. 11. На къде гледаш, когато се къпеш? А, не знам. Насякъде гледам. Не гледаш и по видеото. Имам много смешна поза. Забеляза съм. Винаги се къпя по един същ начин. Заставам под душа и седа така. С ръцете така? Дай се бивам водата с ръце. Много е странно. Всеки път го правя. Винаги се седа така. Много е странно. Айн, чакай, гледам или към душа, или към огледалото. Към огледалото гледам аз. Така. 12. Най-странното нещо, което можеш да правиш с тялото си. Мога веднага да ти кажа. Да, бе. С езика, дето правиш така. Да не е странно, просто ти не можеш. Е, как? Не мога да си извърта така езика, да го направя така на фуника. Не. Аз какво странно нещо мога да правя с моето тяло? Нищо и половина. Чакай да помисля. Не се щом. Няма нищо странно. Като става въпрос за тялото ми, нищо странно няма. Средно статистическо тяло на жена над 40. 13. Коя е любимата ти вредна храна? Шоколад. Е, защо да е вредна шоколада? Аз мисля, че вредна храна се има предвид бургери, Макдоналдс. Не. Еми, аз мога много безвредна храна. Вредна... Пицата е вредна храна. Не, защо да е вредна храна пицата? Е, да, аз не обичам тия мазните, обичам да са с морски дарове или са без никакви месо. Оф, вредна храна, ами не знам, KFC харесвам. Кентъки, да, и двете сме с кентъки. Ако това е вредно, защото е пържено... Ето ти изкара, че вредна храна е само Макдоналдс. Е, не де, нали, и кентъки. Ето. Ужасни сме. 14. Коя е думата, която използваш постоянно, брат? Това е въпроса. Е, не знам. Брат, епа. Използвам много епа. Ужасно. Не, това дето аз се ти казвах, ти ми казваш де-факто, еди, какво си. Много използваш де-факто. Е, само все съм спряла. Спряла си, верно, да. Не ти ми правя вече забележка. Да. Но ползваше много де-факто, аз ти казаха де-юре. Да. Да, значи... А ти? Думата, която използваш постоянно. И ако знаех въпроса, ще те слушам последните няколко дни, да го разберем. Последните няколко дни. Не знам. Грим. Добре, супер би било. Давай. Или може да е хайде, тръгвай. Не. Хайде. Не съм ли? Добре, коя друга дума може грим, да е? Грим ти казах, бе. Добре да е грим, още по-добре. Или YouTube. 15. С какво си облечена, когато спиш? Мамо! Чакай, за първо ще кажа аз, че твоето е дълго. Ама ще кажеш наистина с какво си облечена, когато спиш. Аз с нищо не съм облечена, защото спа гола. Обаче Изабела е много интересно облечена. Абе, какво ме интересно да спа с честни късигащи и с бяла блуза тениска на бате Бойко. Ама просто много приятна материя. Много... От колко години спиш с тениските с бате Бойко?
Ами от както бате Бойко за първи път се появи. Да, и имаше рекламни тениски на да. ГЕРБ и с неговия лик. И ти от тогава спиш с него. Спас него. Но той не знае. Ами така съм. Да. Еми, Изабела, много ти... Не бяха толкова странни въпросите, нали? Ми не. Не, бяха забавни. Това бяха нашите 15 отговора на странните въпроси, които са в този так. Моля ви, наистина, ако нещо остана за вас скрито и искате да споделим, задайте си въпроса, питайте каквото ви интересува и ще направим клипче с отговори на вашите въпроси. Или, както казах в Америка, Q&A. А, да, Q&A. Questions and answers. Да. Чао! Добре, чао! До следващия път! О! Последвайте мама или и харесайте видеото. Последвайте и харесайте видеото. Добре. Благодаря. Чао! Чао, чао!